Et c'est ça, pour me perdre un temps. Pour ça, mais y a quoi. Peut-être y a pompé. Puis vous, c'est tout court, c'est à court. C'est vraiment là quoi, pateka. Ça, c'est moi devant, c'est qui peut se marcher. Je suis trop pas dans les mots, regardez, moi. Някак по-чудовен така. Не мога да съм минал. Ето го нашето училище, което нищо не се прави, а става много яко тел. И изобщо някаква база за почивка. И сега продължавам към бустаните, да викаме, или градините. О, само така се шмугнем под моста. Она студена водица. Деца вика на българско-турски стил да са разландисани. Горе-долу думата на зландисване, докато се моткаш, да ме, какво се повърташ. Ко се назландисваш, ние го измисляме. Ко се разландисваш. Да ме кой да се разландисваш на разни места. Ех, този път е вече по-лесен. Ехахахаха. Куприва. Казах. Сега като не се спускам всеки ден, няма така скоростно състезателно спускане, никой не ме гони. Този маршрут става за спускане, за състезание. Сложно. Хвана ми са, че не то е.
Žele. Kad ja čovječ pikao, ta žega zva, umreš ta žega. Mi je li ne da umreti vijeve? I ba, dobre ti sam srčila. Šte mi ostane u koto na klonu. I ba, ti animacijata, predstavi se. Тука пак има изворче отгоре. Минава през пътя до водата. Ето тук стария път. А не, тук кошерите. Thank you.
там са от тия за скалите, а пътека. Ето тук бяха бустаните или градините.